Килитбахир, преди крепостта, стари съоръжения. Че закрито. Порта. Калет. Какво пише тук? А ти ж? Ето да застанеш до него, пак няма съм по-бил. Пиририс. Кораби. На най-високото няма се качим, не ни дават. Да му гасне. Се виждат по-хубаво. Пазар. Виж как са. И чи орехи, солта е истинска, ама чушките не са. Само че тяхното ние му насяме, какви са. Това е туалетната. И тук е дупката надолу.